Днешният трейдинг офис няма как да бъде на по-хубаво място. Намираме се на една 30-метрова лодка. Една уникална марина. Може да видите само колко е чиста водата. Уникално е. Пълно е с яхти. И топа на всичко това, днес имаме страхотен трейд, който в момента е на 930-40 долара печалба, който си върви в момента. Сега ще ви го покажа, не знам дали се вижда, но това, което сме използвали тук в тази стратегия е, че имаме много хубаво ясно изразен аптренд и имаме силно отбиване, пробив на резистанс тренд линия и като цяло имаме всички правила да влезем в трейд. Честно казано, близките седмици чакам сетъп и последните 2 дни изобщо не съм търгувал, наслаждавах се на почивката. Но днес се появи супер сетъп и както виждате, търпението се отплаща, а когато имаш и хубава стратегия с хубави правила зад нея, както съм си преименувал и моята стратегия, се казва No Guess, No Stress или казвано премахваш гадаенето и премахваш стреса. И именно тогава нещата започват да работят, така че за сега оставям лаптопа затворен и се наслаждавам на страхотната си почивка тук на тази страхотна лодка. Сега ще ви разведа малко из нея. Докато чакам човека да ни направи кафе, само искам да видите колко е красиво. А за тези от вас, които искат да правят нещо странично, ако желаете да търгувате, искам да ви кажа, че в началото трябва да го имате като сайд хъсъл. Не се надявайте, че когато започнете, това нещо ще започне да работи за вас веднага, тъй като отнема доста време експириенс, доста време гледане на графики и най-вече да започнете да контролирате себе си. Това е най-важното в цялото нещо, защото стратегията всъщност тя се учи много бързо. Например, моите ученици горе-долу за 1 месец я освояват, но това, което е истинската разлика между тях и мен е контрола на емоциите. Кога да влезеш, кога да не влезеш, кога да си стоиш на ръцете, както казват хората. И като цяло всички тези неща, те се учат с грешки. Точно така. Всяка една грешка, която направите, тя ще ви бъде урок. Разбира се, всеки един урок трябва да си го научите и да не го повтаряте наново, защото тогава се получава въртене в кръг и реално няма да прогресирате в трейдинга никога.